Ко да говорим, аре, за ляп пари няма. Болна деца има. Разбрали как? Ето, за дървата даде ми Октай Шериф, пускат ме шадървана. На мен, на Тошко, на Емил, военен пенсионер, дъщерята ми 2 години, 9 месеца пенсия. Параланов зарад нас доди. А ти за кой гласува на избори? Кой? Ама кой да гласува? Ами кажи. Сергей Станишев сама направи. Параланов приеме мене, той лани 7 април тук ли? Добър ден, аз сурат не знам. Само снимките. Колко пъти отиде мене каза така. Баба Райна, познали кой? Мога нова, да не викам педарас Песков. Това говорим съм. Сергей Станишев. Тамам отвори вътрешна врата да се. Господин Сергей Станишев, може ли? Може баба Райна, погърна ме сулова. 1000 пъти пишман съм, аз с тебе, защо не си? Барак Обама телефона ми, сестрата. Барак Обама? Да. Лани и нова година иска. Но отиди. Та месеца беше болницата. Понеделник и влизам. Вторник, среда, четвъртък. Обаждат телефон, София обаждат на деца майка на болница. Коя болница? Първа градска. Дигат телефон на Обама. Доктор Спасов. Те така списа. Абе, доктор Спасов, защо ме писаш? Лекарска даваш, инжекция биеш на градката, да? Защо не е система? Пускам тебе малко да почиваш. Петия ден ми списва. Събота месеца, неделя първи. Не, неделя първи, понеделник, втори. 3 март чукат ми вратата, 4:30. Иде мъж, баба Райна, искаме за София, или 8:30 или 10 часа рейса до Търмонсия. Ядене, пиене, обличаш, после баба. Това е. Да, не го стира. Мене е телефона на сестрата и така. Как се казва?